Добро утро, прекрасни мои! Що е то изобилието? Изобилието е да има разнообразие в живота ни и всички наши нужди всъщност да са задоволени. Да имаме достатъчно за истинските си нужди. И да на практика абсолютно всички от нас това нещо го имат. Ако се чувстват, че го нямат, аз предлагам първата стъпка е те да си набавят енергия. Защото енергията е всичко. Енергията е здраве. Ако здравето ни е разклатено, то значи някъде преразходваме енергия и си знаем къде. Всеки си има начин. Ако чувстваме, че нямаме пари, не знам, за сметките си или за нещо друго, то значи наистина сме разходвали някъде повече и от себе си. Не само от финансите си. И от себе си. Затова първо се напълваме с енергия и ресурс. Всякакъв. Физически, емоционален. По всякакви начини. Абсолютно всичко е позволено. Знаете, че много ви говоря за това промиване на мозъка. И работи абсолютно. Да, не сме луди, като тия дете мога да видим навсякъде по медиите. Защото ние оправяме себе си. Всъщност ние оправяме само собствените си виждания за света. И абсолютно всичко е позволено. Молитви, медитации, картинки, източни, западни, AI, клипчета, утвърждения. Абсолютно всичко е позволено, за да ни изкара от нашата реалност, да ни изрита от тая представа, че нямаме достатъчно. И всички техники, разбира се. Благодарността е първата, мощната, основополагащата техника. Обърнете се назад към вашите животи и вижте колко много сте получили. Ама с благодарност в сърцето. Абсолютно всичко, като започне от самия живот, образование, ласки, където сме ги получили, децата, които имаме, всичко е една благословия, една благодат. Но ние избираме да се фокусираме върху това, което го няма. Нали? Това е малко жертвената позиция, детето, което се тръжка. Но и да предположим, че има нещо, което ни липсва и което в момента все още не е част от нашия живот. Ако сме в правилната енергия, ние знаем, че това нещо просто още не е дошло. То ще го има, ако искаме, наистина. И може това, защо не е дошло, да ни научи на много за нас самите и за нашите модели на мислене от миналото и да ни даде идея за промяна на модела, на нашия модел на мислене. Така че имаме всичко, абсолютно всичко. И ако се изкараме от ума, който постоянно калкулира и смята и не му стига, и си позволим да се отпуснем и да чувстваме, ще разберем, че сме подкрепени от Вселената по всякакъв начин. Слънцето, дъжда, вятъра, всичко работи за нас. И все по-добре. Искам да ви разкажа една история от днес. Аз обичам да си пускам някакви неща на YouTube. Той ми е малко дресиран, защото нали, той гледа, алгоритмите му гледат какво харесвам. И обичам да си пускам едни клипчета за телци. Има таро ридинг, има астрологи, нали? Но определени хора, не всички. Аз това, което не ми харесва, чувам малко и го спирам. Тези, които гледам, то започва да ми подава повече от това. Но този агрегор, който работи в пространството, започва да ми доставя все повече и повече неща. И понеже имах една тежка ситуация с едни реплики разменени и малко я преживях, защото не бях в ресурс, ето тук пак, не бях в емоционален ресурс в този момент и нали, думите на човека ме засегнаха и така. Таро рейдинг, който дори не знам от кой ден е, аз не ги гледам тия неща, просто изобщо не ме интересува. Аз знам, че на мен ще ми се подаде правилната информация. Включително позна буквата на човека. Още не съм го догледала, гледах 3-4 минути от началото, но каза един човек, иска да ви се извини, да ви каже каква е истината за това, какво имал предвид и така.
И тук има буква С, не знам вие ли сте тайли и така. Просто абсолютно всичко работи, и работи спрямо това как ние си го проектираме да работи за нас. Затова много ще се радвам, ако мога да ви помогна да препроектирате, ако имате някъде притеснения по отношение на изобилието в живота. По отношението на изобилие на всичко, което не преставам да изреждам. Ще направя фейсбук група, защото има много неща, които искам да кача и ми се струва, че телеграма няма да е най-доброто. Там ще качваме тези видеята и някои практики. Още сме на подготвителна фаза. Мислех, че ще започнем, но още е подготовката. Но въпрос е, че не ви виждам. Питах ви вчера, някой ако иска да му кача нещо, да си каже рождената дата. Не ви виждам, не ви чувам. И ви чакам да дойдете на пътя с мен. Хубав ден!